2023 година беше една доста интересна, забавна и продуктивна година за мен и за каналите ми. Затова в днешното малко по-различно видео ще се върнем назад през годината и ще разгледаме най-интересните моменти от всеки един месец. Ще научите повече за това как съм стартирал канала ми Криската Productions и като цяло ще направим едно обобщение на всички най-готини неща, които са се случили през годината. Нека да започваме! Моята 2023 година започна на едно от най-любимите ми места в света – Италия. Там заедно с семейството ми и приятелката ми Михаела карахме ски и се насладихме на странна, изчанчена италианска храна. Още в началото на годината обаче усетих, че искам тази година да бъде по-различна от останалите и усетих някаква странна жажда за приключения. И тогава аз осъзнах нещо. До сега съм правил само гейминг видеа. Защо не направя видеа и в реалния живот? Затова още същия ден отидох на мястото, където ми идват всички идеи. Тоалетната! Там обаче единственото нещо, което успях да сътворя, беше това. Продължаваме натам, нищо не измислих. Тогава обаче дойде февруари, месецът, в който се финализира идеята за новият ми канал Криската Productions. Направих си профилна снимка, корица на профила, но имаше един проблем. Как и къде да започна с видеята за този нов канал, при положение, че вече съм доста заед с гейминг каналът ми Криската. Март беше месецът ми за планиране и размисли. Изготвих си детайлен план в главата какво точно да правя, щом каналът стане публичен. Тогава резервирах и полет към дестинацията, а именно Обединените арабски емирства и по-точно Дубай. Още на 5 април пристигнах в Дубай и започна голямото снимане на видеята за новия ми канал. Прекарах 24 часа в пустинята, яздих камила, посетих музея на бъдещето, качих се на яхта, изкачих най-високата сграда в света и много други. Това бяха и първите видеа в канала ми. След като заснех видеята в Дубай, исках следващата ми дестинация да бъде още по-екзотична. За щастие, по това време родителите ми заедно с брат ми Алекс и кучето ми Риджант живееха в Южна Африка. Затова се запътих право натам и бях твърдо решен да извлека максимума от Африка и да ви покажа всяко едно мое приключение. Затова направих и видеята почивка в Африка в азбучен ред. Ходих на сафари, галих гепард, качих се на хеликоптер, разходих се с пингвините, накатериха ме маймуни, стигнах най-южната точка на континента и сега ще ви споделя нещо много яко. Брат ми Алекс вече официално се премести отново в България. Така че ще има много нови видеа с него, така че мога пишете в коментарите какви видеа искате да гледате с Алекс. Юни месец отидох на почивка на българското Черноморие с Дани и Анди, където супер много се забавлявахме с ето тази монета, която контролира цялата ни почивка. След това аз и брат ми се отправихме на семейна почивка в Италия, където живях 24 часа като италянец милионер и посетих легендарната къща музей от филмът Кръстника. Но тогава се случи и нещо много голямо. Точно през юни месец ми хрумна и идеята, която щеше тотално да промени всичко. Роди се идеята за напитките Хак. Докато заедно с моя приятел Иво работихме усърдно да реализираме проекта Хак, трябваше обаче да измисля и интересни видеа, затова за пръв път през месец юли и месец август карах в канала ми и приятелката ми Михаела и заедно направихме супер забавни видеа. На 16 август Михаела има рожден ден, а на 17 август аз имам рожден ден. И точно на тези дати завършихме дизайнът на бутилките и логото на напитките Хак. Септември месец заедно с моя приятел Иво подготвихме всичко за премиерата на напитките. Бяхме официално готови да обявим най-големият ни проект до момента и наистина нямахме представа какво да очакваме. Октомври месец дойде, обявих напитките Хак и просто останах в тотален шок, когато видях как всички из цяла България супер много се кефят на напитките Хак. Получих хиляди ваши снимки как пиете напитките и подкрепата от страна на всеки един от вас, който гледа, беше просто ненадмината. Оценявам супер много вашата подкрепа и нищо от това нямаше да бъде възможно, ако не бяхте вие. Затова мога да кажа само едно голямо благодаря на всеки един от вас, който гледа видеята и ме подкрепя през годините. Освен супер успешен месец за Хак,
Hack Drinks, ноември беше месецът, в който аз, Дани и Анди обявихме и нашият общ супер голям проект, който носи името в трите края на света. Тази приключенска трилогия наистина се получи брутално яка и понеже вие феновете ни сте невероятни, подкрепата към тази трилогия беше феноменална, както винаги. Дойде време и за финалният месец от годината. Най-готиното нещо от този месец със сигурност беше, когато станах дядо Коледа за 24 часа, срещнах се с много от вас, феновете ми, раздадох множество подаръци и като цяло се отдадох на коледния дух. И това ни води до днешната дата, само ден преди нова година. Искам отново супер много да благодаря на всеки един от вас за невероятната подкрепа през годината и наистина съм супер щастлив, че имам най-готините фенове и супер верни приятели. Желая весело посрещане на новата година на всеки един от вас, който гледа, а до година може да очаквате още по-големи проекти от моя страна. Весели празници и ще се видим до година!